Здравейте отново! Днес сме тук заедно с Петър Кузмов, който се занимава с реклама и медии и той ще ни разкаже доста за YouTube, за това, което се занимава, но нека започнем първо, ако тези, които сега започват да ни гледат, да ни кажеш, Петре, какво ще научат от епизода днес. Първо, Митко, благодаря ти за поканата. Това, което могат да научат днес хората от нашия разговор, бих се радвал да бъде, ако натам да заведе разговора, как да управляват правилно видеосъдържанието си, как да управляват екипите си, които седат за това видеосъдържание, ако имат такива, или как да създадат такива, така че да могат да се развиват по-бързо и по-правилно. Страхотно. Преди да влезем дълбоко в темата, може ли да ми разкажеш и на нашите зрители с какво си се занимавал преди да си фултайм създател на съдържание? За мен такова нещо като преди фултайм създател на съдържание не съществува. Понеже от много рано аз знаех с какво искам да се занимавам и още средното ми образование, че и преди него е насочено към това. До толкова, доколкото аз съм учил в частна гимназия по информатика, преди това съм се занимавал с рисуване, музика, след това реклама, тон режисура, медийни технологии и така нататък. И в някъде покрай този път се случи първата ми фирма, която се занимаваше с създаване на съдържание. И така и до днес. В момента знам, че имате доста канали в YouTube. Кога би казал, че е била повратната точка, когато си взел решението, че това е нещо, което ще, как да кажа, доминира времето? Това пак се случи много плавно в момента, в който преди вече, то звучи много, но над 12-13 години, че и повече, по това време имахме звукозаписна студия в няколко града и трябваше да правим в един момент, освен музиката, която издавахме, а ние тогава издавахме много албуми, сингли, изпълнители, правихме участие и така нататък, започнахме да правим видеоклипове на изпълнителите. Покрай това нещо трябваше да има къде да се разпространяват тези видеоклипове, както и всичко свързано с това, защото видяхме много бързо, че един видеоклип на няколко месеца на изпълнител не е достатъчно, за да може той да присъства в ежедневието на хората. И оттам някак си се завъртяха по такъв начин нещата, че в стремежа си да имаме по-големи платформи, повече места в световен мащаб, където може да разпространяваме съдържание, станахме част от една от най-големите в света мрежа за разпространение на съдържание. Там започнахме да работим с много YouTube канали и създатели от целия свят, като в един момент аз отговарях за стотици канали на различни креатори, които бяха доста големи. Говорим за такива, които са с над 1 милион абоната нагоре. В един момент нещата в тази екосистема се развиха така, че вече не беше нужно да минаваш през Multi-Channel Network, за да може да монетизираш в YouTube. И много от тези мрежи бяха разпуснати. Добре, обаче работата покрай самото съдържание и целият процес по публикуване, той си остава същия. И с много голяма група от канали, горе-долу около 300 и нещо, решихме да се отделим и да си направим същата такава структура, но вече между нас. И това се случваше, може би, до около преди 5 или 6 години, когато решихме да направим също такова нещо, но в България. И от тогава развиваме наши канали. А тези предишните останали ли са все още работят или върху тях? Да работят. Чакай само да билда. Какво смяташ, че е било най-трудното, когато сте започвали от гледна точка на това? Дали би било техника или липсата на информация? Не бих казал, че липсата на информация някога е било проблем. Поне във времето, в което ние се занимаваме с това нещо. Да. Интернет имаме много отдавна. Книги и литература също. В Пловдив има една от най-големите библиотеки все пак. Така че на този етап, последните 20-30 години, някой да каже няма информация, не го смятам за въобще сериозно твърдение. Нещо трудно
Това е винаги момента, в който трябва да се адаптираш наново към случващото се в момента. Кой смяташ, че е проекта или проектите, които в момента най-много те вдъхновяват или си най-запален да ги работиш? Проектите, които най-много ме вдъхновяват, са тези, които до момента не съм се сблъсквал с тях. Понеже аз съм такъв тип човек, че вълнуваме новото и предизвикателството. И в един момент, когато работиш толкова и в такъв мащаб, в какъвто ние работим, да срещнеш нещо ново е изключително рядко. И когато има проект, в който има дори някаква малка част, която не си се сблъсквал с нея или не си се сблъсквал с нея по този начин, това е нещото, което ме вдъхновява и ме кара да се интересувам повече и да продължавам да се занимавам с това нещо. През годините имал ли си ментор или някакъв пример, който си следвал, дали било от друг канал или някой, който прави нещо подобно на това, което вие се занимавате? Не бих казал ментор като ментор под смисъла на това, което предполагам, че повечето хора разбират, но винаги съм се интересувал от това кой какво прави и какви постижения има в сферата си, дори тя да е различна от нашата. Защото относно менторство за това, което правим, ние с колегата сме, може би, единствените в страната, които имат тези сертификации и този опит, който други не сме виждали. Сега, възможно е да има такива, но просто не се познаваме, не сме се засичали, така да го кажа. Надявам се да има, ако някой се почувства засегнат, че се радвам да се свърже. Понеже знаете, че това е интересно и ако си имаме контактите, може да е доста по-добре. Черпа вдъхновение от хора, които постигат резултати в това, което правят. Без значение дали това е видеосъдържание, дали е това, защото винаги можеш да адаптираш моделите на действие и на успех към това, с което се занимаваш. Какъв в тази връзка бих те попитал, кое според теб са трите най-важни качества за успех? Постоянство е едното, любопитство е другото, и може би някаква доза инат. Ако може да дадеш на себе си съвет сега, на твоето аз преди 10 години, какъв съвет би му дал? Бих казал да инвестира по-смело. Да инвестира по-смело, да не се притеснява от бърз растеж, да не се притеснява от провал. Това е в общи линии. Ако сега след 10 години го гледаш това, същия ли ще е същия съвета? Ако не съм го приел, знаеш, трябва да е следния, да е същия. Разбираш, преди това си го отчита, може би, като грешка. Да речем, че започнахме много късно, от моя гледна точка, да създаваме наше съдържание, наши канали. Дълго време работихме за други хора. Работихме така, че брандове на други, канали, идеи на други да се развиват максимално, което не е грешка. Но можехме да започнем това, което правим, доста по-рано, гледнато от перспективата, която гледам сега. Не го направихме, защото на онзи етап това, което виждах и това, което си представях и си го обяснявах по някакъв начин, беше, че не е напълно достатъчно и напълно окей да работим с толкова много други създатели от всякъде. Което е супер, но за да се върна на някои от предишните въпроси, които обсъдихме, кое е трудното.
Трудното е адаптацията. Времената се променят и в един момент, ако не си поставил някакви основи на това какво смяташ да правиш след 3, 4, 5 години и тогава вече да имаш нещо върху което да стъпиш, тогава ще го правиш след 3, 4, 5 години. Ти ще правиш тези основи. Какво означава за теб скалиране на канала? Защото много хора го разбират това по различен начин и съответно бих сме да твърда, че има, нали, вярна и невярна дефиниция. Коя според теб е вярната дефиниция? Първо, за да говорим за скалиране, трябва да сме определили цел. Нали? Тоест, какво точно ще скалираме на този канал? Дали това ще достигнатите хора със съдържанието му, дали това ще е увеличаване на обема на съдържанието, дали това ще е увеличаване на екип и с каква цел. Въпросът е, за мене би бил по-коректен, ако е как по-бързо да достигнем дадена цел. И в някои случаи има ли нужда да се увеличава капацитета на това, което правим или не? А как разбираш? Тоест, това ме навежда на следващия въпрос. Кои са най-важните метрики, които по принцип следиш? Да приемем, че един канал, нали, първо трябва да стигне някакъв обем, за да може да бъде капитализиран, нали, за да има някакъв смисъл, предполагам. Зависи. Много е важно, когато създаваме някакво съдържание, ние да знаем защо го правим. И ако знаем защо го правим и за кого го правим, тогава много лесно може да си отговорим на въпроса какъв обем ни трябва. Защото за различни ниши, различни ситуации, различни цели могат да бъдат постигнати с съвсем различни метрики. Тоест в един случай канал, който да речем е с 100 човека дори, може да има по-добро представяне от канал, който е с няколко хиляди. Зависи каква му е целта и каква е насочеността на съдържанието. Това, което виждам, че се коментира и се прави доста често, е това, че не се разбира защо правим някакво съдържание. Какво искаме да постигнем с него. Това, че можеш да си отвориш канал в YouTube или в TikTok или в Instagram или в която и да е социална мрежа, без значение от типа на съдържанието. Нали, сега давай да правим нещо хубаво, обаче защо? С каква цел? В един момент вече инструментите, които са налични, могат да ни позволят да бълваме тонове съдържание. Това обаче ни отдалечава повече от постигането на целта, ако не знаем за какво го правим това съдържание и как да го направим правилно. Да, то по принцип има една много хубава поговорка, нали, за кораб, който няма крайно пристанище, нали, няма и попътен вятър. Според мен голяма част от съдържанието наистина се създава просто за да се създава нещо или в опита си, в процеса на създаване се опитва да се дефинира. В чия полза е това обаче? Тоест, за кой печели от това даден създател или група създатели да имат, да речем, по 50 асета на месец, които трябва да публикуват някъде с нулева резултатност. Единственият, който печели в тази ситуация, според мен, е самия създател от гледна точка на това, че тренира различни практики за продукция. Нали? Но това са практики за продукция, не са практики за маркетинг, за реклама, за постигане на цели и така нататък. Ти се учиш как да заснемеш нещо, как да напишеш нещо или така нататък и виждаш варианти на това, кое не работи по начина, по който ти си го направил. И тестваш, да речем, едни 50-100 варианта да направиш нещо. После как ги мериш тези резултати? В смисъл, какво пускаш 50 поста този месец, без значение дали е текст, видео, картинка или каквото ти е канала, колкото си ги пуснал. И примерно да речем имаш на някои 5000 гледания, на друг имаш 50 000, на трети имаш 5, на четвърти имаш така нататък, ангажираността ти е различна. Какво правим? Как ти следиш тогава на един канал, приемайки, че целта е увеличение на абонатите? Кой би казал, че ти е най-важната метрика? Защо целта да е увеличаване на абонатите?
Ами, защото примерно едното, което се коментира, че след 10 000 абоната, нали, YouTube почва да бута нагоре. Няма такова нещо. Това Може въобще не е вярно. да се върнем на митовете тогава. Да, значи каналите, които имаме, особено българските в момента, всичките са над 100 000 абоната. Тези канали дали имат 100 000, 50 000 или 1000 абоната, нямаше да има абсолютно никакво значение за това, което постигат. Абонатите от много години не играят никаква роля. До толкова, доколкото да речем в различните социални медии има различни точки, по които се достига даден етап на партньорска програма. Да речем в YouTube са 1000, в TikTok не знам колко са. Оттам нататък обаче, след като ги достигнеш, системата работи по съвсем различен начин и това колко абонати имаш в момента е останало като един от тези митове, където някои от брандовете гледат, за да се опитат да видят големина на канал, обем някакъв, който и вие се занимавате с това нещо, виждаш, че няма почти никакво отношение към резултати. Добре, кои са други, така и така сме на темата, кои са други митови, които в момента продължават да... Тъй като нали, алгоритъма се смени, AI навлезе и така нататък, със сигурност има неща, които, както и дори в SEO-то има, продължават някакви хора да слагат ключови думи някъде. Така. Без значение от бранша, винаги има някакви неща, които някой някъде по пътеката е казал на някой, той ги е разбрал, недоразбрал в някаква степен, опитал се да го предаде на някой друг с цел да по някакъв начин да се изтъкне и оттам нататък тръгва една лавина такава, която, нали, както казваш, слагаме ни ключови думи някъде и всичко е точно правим SEO. Същото е с митовете относно съдържанието. Те тръгват много преди публикуването. Като почнем от това, каква техника ни трябва, какво осветление ни трябва, какъв декор ни трябва. Изобщо всичко по организацията на едно такова събитие, ако мога да го нарека, на всяка една стъпка има брутални митове. Добре, в конкретен въпрос. Това, което са всичките безброй полета, които едно време имаха смисъл, когато си качваш видеото в YouTube, в момента има ли смисъл да го се занимаваш? Те отново имат. Между другото, в момента работим по една платформа, много интересна. Предполагам, знаеш, ние сме в добри партньорски отношения, както с YouTube, така и с редица инструменти и така нататък. И сме бета-тестъри, всичко такова. Особено в момента, когато правим и платформата си, там имаме достъп до информация и апита, които не всички хора имат. Съответно, относно YouTube да речем, абсолютно всяко поле има значение все още, това е безспорен факт. Просто системата, по която е за Search и Discovery, по която хората виждат, достигат до тях някакви клипове, тя е с толкова много тежести и така опитвам се да търся думите от одеве на български, но ми е трудно, защото термините са си термини. Нали? Извинявам се, ако някой смята това, че ще използвам чуждици за проблем, но толкова много се рандомизират тежестите постоянно, че да кажеш това има повече значение от това в момента, то няма как да го тестваш. Например, да речем за коментиращите, представи си коментарите под YouTube видеото. Да. За един коментар, поставил един потребител, ние в момента следим 180 различни метрики. За един коментар на един потребител. Този коментар на един потребител е закачен за едно видео. На това видео имаме още 100 метрики, които следим. След това видео е в канал. Този канал има също 100 метрики. Този канал е на някой потребител, който има дадено поведение, който има също безброй метрики. Кой може да ти каже колко точно днес тежи заглавието и колко точно ще тежи това заглавие след една седмица? Ако има смисъл да приемем, че имаш едно видео, нали? И кое е нещото, което
смяташ, че е най-важно да направиш за него, за да може да го избуташ повече, да ангажираш хората с коментари, т.е. да имаш ангажираност, да си направиш SEO частта перфектно. Аз разбирам, че въпросът е сложен, точно базиран на това, което казваш, но от това, което виждаш в момента, реално може да контролираш, ако мога така да го... Той не е сложен. Въпросът е, че трябва да развенчаем още няколко мита с отговора му. Тук говорим за консумиране на съдържание. Как хората консумират това, което някой друг иска да достигне до тях. Да. Когато имаш едно видео, то за да достигне до аудиторията си, целевата си аудитория, която ти смяташ, че трябва да достигне, ти не можеш просто да го качиш някъде. Работата ти започва много преди самото качване, така че ти по такъв начин да подготвиш тази целева аудитория, че когато го качиш, тя да може лесно да достигне до там, докъдето си го качил. Ако мога така да го кажа. С едно видео сам разбираш, че това е много трудно. Не е невъзможно. Много е трудно, но вече не е в полето на оптимизацията на това едно видео. Защото качването на видеото е един от последните етапи по неговата оптимизация. И по оптимизацията на пътеката за потребление. Това, че влизаш и правиш някакви настройки on-site, както да речем при SEO-то, като някаква терминология, това е окей, но за да знаеш какво да напишеш там, трябва да познаваш много други процеси и те са свързани не винаги само с поведението на потребителите в самата система. Тук вече говорим и за малко психология. Персона на тези, които те гледат и така нататък. Тъмнейлите в момента може пак да е мит. Много често се коментира, че те са основното, което се клика и са основен фактор за ангажираността или поне началото на ангажираност, тъй като то е ясно, че ако съдържанието ти е с лошо качество, няма как да... Това не е мит. Той е един от трите основни елемента на пакета на едно видео, който първо виждат хората. Това е тъмнела заглавието и първите редове на заглавието. Тъмнела играе огромна роля до толкова, доколкото едно време бяха важни обложките на касетките. Нали? Да. Понеже това визуално най-големият елемент, който привлича внимание, когато скролваш. Нормално е той да е значим много. Но тези три елемента никога не се разглеждат по-отделно. Защото те никога не са отделни. Никога не виждаш, или в много рядки случаи виждаш само тъмнел. В повечето случаи виждаш тъмнел и заглавие. Заглавие, описание е по-малък тъмнел. Че зависи в коя част на сайта си какво виждаш. И тук говорим все още, когато сме в самата система, на YouTube, дали в нейната апликация или на сайта през компютър, лаптоп или друго. Но тези видеа се показват също и при търсене, и в социални медии, и като ги споделиш в месенджери и така нататък. Но почти никога не виждаш само тъмнел, реално погледнато. Така че когато се прави един тъмнел, той би трябвало да се мисли в пакет останалите три. Какво получава потребителя като информация, когато види трите, или двете, или във всякаква комбинация такава. Естествено, всяко едно със себе си трябва да има максимална стойност, но не трябва да се забравя, че винаги говорим за комбинация от нещо, за да можеш да дадеш повече стойност на цялото. Тогава, освен че развиваш всяко едно по-отделно само за себе си максимално, така и първото, второто, с третото трябва да имат по-голям резултат. Какво мислиш за инструментите, които са в момента тези, които автоматично режат и публикуват? Тук има един голям дебат, който върви и аз съм на една страна, сега въпросът ти на класи. Дали е по-добре да изпратиш 90 кратки клипчета, които никога не си прегледал, или да направиш 3, които смяташ, че са много добре? Ето тук отново се връщаме на този въпрос по-рано, когато говорихме за целта. С каква цел? Какво гоним? Ако гоним, примерно, нека го поставим така.
Аз правя съдържание, което трябва да се хареса на Митко от Hills of Business. Нали? И знам, че Митко и хората, които са част от Hills of Business, които посещават събитията, следят редовно и така нататък, това е моят таргет. Аз искам да оцеля тях. Искам да съм полезен максимално много на тях. Съответно, аз знам тези хора до някаква степен, би трябвало да е перфектна степен, какво точно искат, как го искат, как консумират съдържание, през кои платформи, защо, кога, какво им пречи, какво харесват, какво не харесват, какво веднага ще инсталират, нали, и всички тези неща. И в един момент ще достигна до извода, да речем, предполагам, че те биха искали нещо, което е много по-персонализирано за тях, да не им губи особено времето и да получат колкото се може повече стойност. От тази гледна точка, според тебе, по-добре ли ще аз да им пратя 90 клипчета или да им пратя 3 тази седмица или този месец, обаче да са тези 3, заради които след това ще кажат на още 5 човека да дойдат? И другия момент обаче, ако трябва да защита другата теза, защото тя също е валидна. Правим такъв тип съдържание, няма да конкретизирам какво, което трябва да се бори в басейн от друго съдържание, което е изключително пълен. В смисъл, има страшно много шум в него. Тогава пак може да се бори и с по-малко и с повече, но реално погледнато ти, ако имаш едно видео, докато твоите конкуренти имат 10 тази седмица, вероятността първо да те видят е много по-малка, второ, дори да я видят, когато говорим пък за метрика като наситеност, си много по-назад. В смисъл, няма как да бориш 10 послания с едно, освен ако не си някакъв изключително добър. Да, пък такива хора напоследък не са много. Да, и реално това е по-скоро моят аргумент, тъй като имаш пренасищане на съдържанието. Има някой, дали, защото често ме питат, гледаш ли ги, дъра. И не, няма как да ги гледам. Това са, нали, както е в момента днеска, нали, примерно ще говорим час и нещо, ако му ги сложи да ги реже през една минута, това са поне 60 клипчета, ако трябва всички да ги обработиш, това е безумно много работа, плюс факта, че трябва да ги клачиш 4 или 5 платформи, всяка по-отделна, с отделни полета и така нататък. Това е абсолютно непосилно, но това, което примерно почнахме да правим е за тези, които са ни по-важните платформи. Там отделиме внимание какво се качва, но специално, особено пък като става въпрос за TikTok и така нататък, там знаеш, че някой път едно видео и той много често не избухва заради това, което ти си мислиш. Да, защото е много хубава информацията. Нали? Някаква абсолютна глупост, нали? Някой е коментирал нещо и те почва да се хапат. Да. Както един каза там, нали, като си взимаше наградата, искам да благодаря на всички хейтери, нали, без вас. Въпросът е, че пак казвам, много зависи каква е целта. Начин да достигане до тази цел има много. Въпросът е кой е най-подходящия за конкретния случай. Използването на една и съща формула за повече от един случай рядко води до добри резултати. Ако може да обобщим, нали, ние вече споменахме някои от тези неща, кои са най-честите грешки, които създателите на съдържания правят, когато се опитват да си скалират канала? Ами това, между другото. Да използват едни и същи приеми и идеи, за да достигнат различни цели. Или можеш да правиш едно и също нещо, обаче повече, за да постигнеш различен резултат. Ти пак то ще е различен, но няма да е качествен. Мисълта ми е, че примерно ако правиш по един начин видеа, когато искаш да достигнеш аудитория, да речем от 300 човека, и по същия начин правиш видеа, когато искаш да достигнеш аудитория от 300 000 човека, обаче ги правиш повече, не работи по този начин. Имам различни начини за монетизация на YouTube канали, освен партньорската програма на YouTube. Да. Предполагам, че ти си, т.е. не предполагам, знам, че си далеч по-навътре с всичките възможности, които съществуват. Може да ни кажеш за някои от които са по-популярни
И достъпни дори за по-малки канали. Те по-популярните хората ги знаят така или иначе. Това е продажбата на някакви мърчове, мерчендайз, стоки свързани с канала или това, което седи зад него. Product placement вътре в самите видеа и другите са форми на същото. Нали. От известно време тук, но не отскоро навън, е краудфандинга. Тоест платформи като Patreon и други, които в момента дори YouTube има вътрешна такава, което на мен това ми е интересно, защо хора биха ползвали външна система, при положение, че може да е вътре в самата система и това води до много по-сериозен рич. Но явно виждат, да речем, че дадена платформа взима по-малък процент като плюс, но пък може би не отчитат това, че да изкараш хора от една платформа, за да ги заведеш в друга, пък платформата, която ти е основната, не го толерира. И в един момент ти да взимаш по-голям процент тук, но от по-малко хора, отколкото ако го правиш това нещо в YouTube. Тоест YouTube в момента има програма, която е на практика това, което е Patreon. Точно така. И то на много, може да вътре да си сложиш много различни, как се казват, степени на подкрепа. Да. Дали ще от 2 и нещо до към 1000, мисля, че беше на месец като абонаменти. Така че тук пак е въпрос на цел, какво целим. В един момент, примерно, имаме познати, за Христо говорим, да речем, Христо Лайфхак. За него е много ценно, аз съм на същото мнение, че е много трудно да правиш бизнес на чужда територия. И това не е много добре в дългосрочен план. И имайки достъп до хората, до които достигаш, нали, тази аудитория, по един или друг начин, извън основната платформа, е много голям плюс. Това го казвам в подкрепа на това, пък защо да го правиш извън YouTube. Да. Защото в един момент, ако нещо се случи с този канал, ти губиш освен абонаментите си достъп до тези хора. Ти не можеш да ги контактнеш много, да им кажеш отворихме нов канал или местим се в друга платформа или нещо такова. Така че е хубаво да има някакъв вариант. Въпросът е, че намирането на баланса от това, на ваденето на хората от една платформа в друга, в списъци и така нататък, е много тънък момент, който не става от днеска за утре, за да постигнеш обем. Да, това винаги е било проблем и имаше много такива случаи и с Facebook и с друго, и както и тези, които съм ние много често го даваме като пример, нали, тези платформи, да речем Shopify и това цялото нещо. Аз викам, да, е супер, нали? Да. Обаче викам, ако го направите сметката първо за 3 години, вие сте платили за този сайт поне 5 пъти. И второ, вие реално нямате сайт. Той е на Shopify. Реално вие не притежавате нищо, вие сте в тяхната платформа и това не мога да го продадеш. Мисля, може да можеш, но никога за стойността на нещо, което е изцяло отделна система. Тук пак бих спорил между другото, защото спорил е много силна дума. Да. Но знаеш за какви спекулации става въпрос. И предполагаме, около теб има хора, които продават Shopify, нали, различни такива магазини. Аз съм бил свидетел на сделки за Shopify магазин, които надхвърлят в пъти работата по един нормален магазин, който може да бъде създаден, оптимизиран, поддържан и така нататък. И то за години наред. И това идва точно от, така да го кажа, това може би идва от желанието на хората на бързи резултати и бърза печалба. И ти като имаш гарантирани еди колко си продажби на еди каква си сума на ден с еди къв си рой и така нататък, и си сметнеш, че инвестицията ти е окей, примерно в следващите 6 месеца или една година тази печалба да се прехвърли към теб, защо да не? Да, сега винаги имах частни случаи. Въпросът е, че ако трябва да го построиш нали, това е като да си купиш земя и къщата да ти я поднаем. Тук говорим за друг бизнес. Нали, има хора, които развиват такъв тип Shopify акаунти с продукти, които са бързо оборотни и с голям марж, нали, с цел не да продават много качествени, много хубави продукти на не знам си каква аудитория и така нататък, за да продадат Shopify магазина.
Нали, което е файн, смисъл, друг тип нещо си. Когато започваш един канал, колко е важно от самото начало да си мислил за монетизацията? Ако искаш да правиш бизнес, нали, ако искаш да вадиш пари от този канал, би трябвало да започнеш много, много от начало. В самото начало. Ако смяташ да качваш съдържание с идеята да качваш съдържание, да не те вълнува абсолютно нищо друго, значи няма нужда да мислиш по който и да е, в което и да е време за него. Но в момента, в който си кажеш, аз правя този канал с целта да вадя пари от него, нали, дали това ще е аз посредством реклами, посредством краудфандинг, посредством всеки друг вариант на монетизация да вадя пари от него, или аз като инфлуенсър, или подобна дума, ти трябва да изпълниш критериите за това да може да вади пари. И ти ако не знаеш колко пари искаш да ти вади, как ще ги вадиш и така нататък, преди да започнеш да го правиш, няма да го направиш. Няма как да стане. А в вашите канали или някои от тези, които са, да речем, говорим за българския пазар, кои са, т.е. кое с реклами ли основно са фокусирате или? Да. Това, което правят нашите канали, ние в тях публикуваме evergreen съдържание. Такова, което няма значение дали ще го гледаш сега, след 2 години, след 5 години, след 10 години. Точно с тази цел, защото виждаме, че първо на него може да разположи с много различен тип реклами и доста на брой. И второ, времето, в което темата, която се засяга е активна, е много продължително. Така че не е като one-off или one-day wonder такива, където качваш едно нещо и то вече на другия ден и след една седмица вече не е адекватно. Там разчиташ на спайкове. Такива много бързо натрупано количество гледания за много малък период от време, след което абсолютно никаква опашка или последователност, то просто умира. Докато при нас спайковете, тези пикове на интерес, те се случват да речем няколко пъти в година и са добре дошли, но реално погледното ние разчитаме на постоянната маса от хора и гледания, които се случва без тези спайкове. Спайковете са много хубави бонуси от наша гледна точка. И по този начин всъщност се стремим да дигаме средната стойност на гледанията да речем в един канал, за да може това нещо да може да се поддържа във времето и да вади повече, отколкото да речем да генерираме един много силен пик на някое видео или на част от видеята и след това посоката да е обратна. Защото това води и до съвсем различен тип проблеми. Големите бързи гледания, пикове на гледания, ако говориш с хора, които им се случват често, биха ти казали какви проблеми правят те, нали, за целия канал, да речем. Това, което аз мога да кажа от нашите наблюдения, е това, че да речем когато направиш пик, нали, говоря обаче за сериозен пик в гледанията, примерно правиш около 50, 60, 70 хиляди гледания по принцип и в един момент направиш 4, 5 милиона, 6 милиона, 10 милиона гледания на едно видео. Това само по себе си говори за много по-голяма маса от хора, която в един момент се е заинтересувала от дадената тема. Която дадена тема може да не кореспондира с останалите теми в канала. Нали, ако говорим за инфлуенсър, примерно, но без значение дали говорим за инфлуенсър, за evergreen съдържание, за бранд съдържание и така нататък различно, то говори същото. Много голяма маса хора, различна от тази, която до момента е гледала канала, се налява да изгледа това видео в този момент. Тази тема може и най-често не кореспондира с останалите видеа, защото за това той е направил гледания толкова, а не другите по принцип да правят по толкова, което означава, че сме смесили жестоко аудиторията. И в следващия момент се получава така, че когато качва следващите видеа, аудиторията, която имаш в момента, статистиката за нея, по-голямата част от нея, защото тук разликата е огромна, нали? Говорим примерно за 50-60 хиляди в един момент към
5 милиона в следващия момент. И то за кратък период от време. Представи си каква е тежестта между двете. Следващото видео, което качиш, то ако не е на тематиката, която хората са харесали, защото да речем ти си взел друг проект с друг бранд, който да качиш, или имаш план по календара си, по който трябва да качиш еди кое си видео в момента, или пък еди кой си гост, или пък еди кой си продукт и така нататък. Той ти върви, някакъв план си направил. То не просто не върви, то ще пропадне. Защото ще получиш много бързо обратни сигнали на те, ако трябва да получиш. Ще получиш не висок интерес, engagement и community social signals и така нататък, които трябва да са супер и да върват нагоре. Ти ще получиш, обратните тези хора ще бъдат уведомени, ще видят видеото, то няма да е като предишното или това, което им е харесало в предишното и ще получиш същите с обратен знак. Съответно това видео и следващите след него пропадат. Така че в един момент големите пикове на гледаемост са нещо, което трябва да се подхожда с внимание към тях. Интересно, т.е. реално това видео дори да е добро съдържание, спрямо предишните на тематиката. Това може да е супер, това му е идеята да се гледа много. Обаче, когато разликата между основните гледания и гледанията на това видео е толкова голяма, това означава просто различна аудитория. Ти до момента не си достигал до тази аудитория и в един момент си достигаш. Въпросът е как ще я задържиш оттам нататък. Тогава това е проблема. Може ли да ни разкажеш за някои от тъй наречените подводни камъни за партньорски програми и други неща, които хората, тъй като имаш толкова много опит, предполагам, че сте сблъскали с някакви странни неща, които... Защото на хартия винаги изглежда добре. Са, когато вече си много голям. Когато говорим за работата с платформите. Да. Когато говорим за малки канали и брандове, които са в партньорската програма, това тяхното малко за нас е огромно в общи линии. Тоест, примерно канали от сорта на 100, 200, 300 до 500 хиляди абоната, те са малки в тези системи. Когато обаче започнеш да работиш с канали и съдържание, което е значително по-голямо, говоря от 5, 6, 10 милиона нагоре, като цифра абонати, ако е това, което мерим, макар че пак, ако се върнем до началото, това вече не е адекватно мерене, но горе-долу да си представят хората за какво става въпрос. Тогава може да се говори за някакви такива подводни камъни, неща, за които да се внимава, защото тогава се подписват съвсем различни договори. Не е да влезеш да щракнеш 5 отметки и вече да такова. Но когато някой стигне до този момент, обикновено би трябвало да има и хора адвокати около себе си, които да погледнат за какво става въпрос. Но за по-малките създатели на съдържание, чак такива проблеми, поне до момента, не мога да кажа. Нагоре, когато някой стигне до там, е хубаво да има предвид възможността да качва съдържанието си на други места, да го ползва части от него и него като за синхронизация с други произведения и така нататък. Но това са неща вече в сферата и на авторското право и на отношенията вече с самите платформи, които са изградили до този момент, защото до този момент те вече би трябвало да имат добри контакти на тези места. Коя смяташ, че е най-голямата разлика в алгоритъма на YouTube, от както ти се занимаваш с това? Смяташ ли, че се развива по-добре и с AI или какво ти е общото наблюдение за толкова години, работейки с тази система? YouTube винаги е правил промени и циклите му на промени са горе-долу около година и половина. В следно време даже по-кратки. Което те се опитват по някакъв начин да отговорят на търсенето на това, което търсят хората. Времето на качено видео за минута или за час там, както го мериха по едно време, беше много интересно да ги гледам как вървит. Постоянно се качва нагоре и в един момент чисто технически можеш да си представиш какъв проблем е
да може да предоставиш на потребителите това, което всъщност са дошли да гледат. Ако се поставим от другата страна на този алгоритъм, не на създателя, на тези, които седят зад платформата и трябва да доставят това съдържание на потребителите си, ще видим всъщност желанието им и всички тези опити те да правят нещо колкото се може по-добре на база на всичко, което се случва като технически прогрес, което е много хубаво. Сега то няма как всяка една промяна и всеки един тест да бъде с положителен резултат. То е невъзможно. Пробват се някакви неща, някои неща не работят, други неща работят. Имало е уникални такива промени, които са съсипвали огромни канали, или пък малките канали, или пък големите. Проблема идва, не бих казал, че е проблем, но различието идва къде се поставят тежестите на всички тези метрики, за които говорим. В един случай искаш да дигнеш един тип съдържание, в друг случай да помогнеш на по-малки канали, в третия случай все пак да се държиш и големите, защото там има голям трафик, нали, той те интересува. И от гледна точка на тези, които седат зад YouTube, това е доста сложен процес и със сигурност въпрос на много компромиси. За тези, които в момента искат да стартират някакъв канал и какво би казал, че им е най-важно? В смисъл, да речем, че е някакво нишово съдържание, нали? Не е някакво масово, нали? Което да създава само гледаемост. Кое смяташ, че какъв съвет би им дал най-бързо да достигнат по-голяма аудитория, нали? Защото в началото, както и нашия канал в момента, ние още даже докато снимаме не сме подминали 500 човека. Нали? Когато се създава нов канал, това говорим и в нашите курсове, които сме пуснали в TuberCamp, първото и най-важно нещо е да познаваш аудиторията си. Тоест да знаеш защо правиш това съдържание. В момента, в който знаеш защо правиш това съдържание, притесненията относно колко хора го гледат и колко да са ми дълги видеята и други такива често срещани въпроси за начало, те просто изчезват. И в вашия случай, нали, ти каза преди малко, то е само 500 и 500 човека още не са малко, нали, за това, което е този канал. Реално погледнато, канали и особено в формат като подкаст и така нататък за бизнес, и то за бизнес в Пловдив, нали, колко такива има? Защото няма. Затова не се сещаш. Дори да се сетиш за някой конкурент, той няма да има много по-различни резултати, ако може да кажем, нали, конкурент изобщо в случая. Да, аз това винаги казвам. Ти си го казал в друг наш разговор, нали, който е, че всъщност тези, които правят подобно съдържание, те всъщност развиват пазара. И всъщност то не е точно... много интересно по тази тема. То не е точно проблем и съответно, нали, даже в момента имам един гост, който ще дойде другата седмица. Неговия канал е към 20 кусур хиляди от Шумен и той реално това, което неговата монетизация е свързана с курсове, които предлагат. Супер, да. И то всъщност беше интересно, защото той каза, нали, те са голям екип, каза, че от 8 години се занимават, ще бъде интересен разговор с него. Как се е построил. Нали, ние след малко ще стигнем това за скалирането, тъй като това също и мен лично ме вълнува, но исках преди да се мина, как се казва, темата, това, което тръгна да казваш, за което коментирахме току-що, за конкурентите. За конкурентите, да. Това е много интересен мит отново. Когато говорим за конкуренция при канали, да речем, или пък при някакви платформи. Когато работиш малко по-сериозно и не те интересува само собственият ти канал, тогава виждаш, че реално погледнато конкуренти на това ниво няма. Нали, ти имаш нещо, което искаш да достигне до някаква аудитория, до някаква част от нея, плюс някаква периферия и така нататък, вече зависи как се изграждаш. И в един момент се получава така, че ти няма къде да рекламираш.
реално погледнато за това ти казах колко други такива подкасти има за бизнес в Пловдив. Няма. Или ако имаш още един-два, ти ще си запознат по-добре, ама аз не съм отпадал. Не, аз си видеята не ги гледам. Още повече. Нали. Обаче сега представи си, ако си един бизнес, който иска да рекламира в тази аудитория. Да. И сега той има няколко варианта пред себе си. Или да се направи негов подкаст, или да рекламира в останалите. В един случай, в един момент, в който на този етап, на тази сцена, ако мога така да го нарека, няма други играчи, от една страна е хубаво да има още един подкаст, защото са още едно място, в което можеш да облъчваш. От друга страна обаче, разходите по поддържането на този подкаст във времето, то не е само да направиш декора и да си монтираш няколко видеа и да ги качиш и после да забравиш, че имаш канал, ако искаш да го правиш сериозно. Да. Ако го правиш така, би трябвало целта ти да е друга и това ако го изпълнява като задача, окей, но рядко. Ако смяташ да правиш канал и да го правиш както трябва, в един момент ще ти излезе малко по-скъпо, отколкото ако има вече 4-5 такива канала и рекламираш в тях. И много по-бързо ще достигнеш тази цел, до която искаш да достигнеш за аудиторията. Тя аудиторията вече е събрана там. За какво трябва да правиш нещо друго. Ако искаш да се направиш твое, да се позиционираш по някакъв начин и така нататък, други цели, окей, супер, направи го ти така или иначе пак трябва да говориш с другите в един момент, защото най-малкото ще почнете да си ходите на гости. На единия подкаст, другия подкаст, този ще дойде там, другия ще отиде в другия, за да може пак, защото като направиш повече епизоди, ти живееш на територия, в която нямаш неизчерпаем ресурс от гости, реално погледнато. И темите може да си ги въртим всякак. Обаче гостите, които могат да говорят по тях, те са изчерпаем ресурс. Да речем, имаш, примерно говоря, 50 човека, които можеш да поканиш общо. От тези 50 човека някой няма да дойде, защото не те харесват къв си Димитре. Другите ще кажат, той ми е конкурент, аз сега какво ще хода там. И остават ни, да речем, около 30 човека, защото си много готин, само 10 не те харесват. Които можеш да ги завъртиш. Те 30 човека ще ги завъртиш за 2 години и след 2 години приключваш. В смисъл, трябва да ги каниш пак отново. Да. И ако по някакъв начин не измислиш вариант, в който да разнообразиш това съдържание, то няма да е релевантно. И от тази гледна точка, имайки повече канали в една и съща ниша, е по-добрият вариант, защото иначе просто няма къде да рекламираш. От гледна точка на създателя, ти ако си сам в нишата, да речем в тази конкретна ниша, защото нас това не се случва, реално погледнато потребителите ти няма какво друго съдържание да гледат в тази ниша. И ти трябва да им го създадеш ти, което за нас е ресурс. За нас. Ако този човек в момента му е интересна дадена тема и тази дадена тема, начина по който я разглеждаме, има вариант едно видео, а той може да изгледа 5 видеа, ние губим останалите 4 видеа. Да. Или трябва да ги създадем ние, което за нас е ресурс от хора, от време и средства, за да създадат още 4 видеа вместо едно, или трябва да има още други канали, които да ги създадат тези видеа, за да може този човек да ги изгледа и в един момент той пак ще гледа нашето. Когато ги няма, той тогава не гледа това видео, а гледа в видеа от съвсем други ниши, което го разконцентрира от посланието, което искаш да му дадеш. Което не е окей, пък от бизнес гледна точка. Пак се връщаме в този момент как се печели. Ти ако искаш да предадеш едно послание на твоята аудитория и тази аудитория постоянно се разсейва от някакви други неща, ти е много по-трудно, отколкото освен тебе още 5 човека облучват горе-долу за същото нещо и в следващия момент взимането на решение за покупка, действие или каквото ще да е там по уния 7 стъпки е много по-лесно. Това е от гледна точка пък на създател. От гледна точка на потребител. Човека влиза, иска днеска да гледа за бизнес развитие някакво, влиза, гледа твоето видео, изглеждат и останалите 3 видеа в канала, примерно, които са до момента, защото още в момента стартираш и той иска още, той в момента му е някакъв драйв това и трябва да гледа. И няма, да речем.
или почва да пуска някакви други неща, които са вече по-размити, които пак говорят на тази тема, но по друг начин, по друг ъгъл. Става ти по-трудно да достигнеш до него, защото посланията, които получава от другите канали, са с друга цел. Нали? И тогава той също става неудовлетворен. Тогава за каква конкуренция говорим? На кое ниво? Да, много често се случва, че ние, нали, аз не обичам да говоря за нашата фирма, защото правим толкова много неща, но ние много често напитат кои са ви, нали, конкурентите и ние реално нямаме конкуренти, защото никой не прави това, което това е за позициониране. Нали, някой, ако ти го зададе, обикновено иска да се ориентира горе-долу къде се намираш и как да те разбере по някакъв начин. Нали? Да, но ние, примерно, на световен план със сигурност имаме конкуренти, които са светлини години пред нас, нали? Защото и правят това, което ние правим. Те, ако са на светлини години пред вас, те пак не са ви конкуренти тогава. Имам предвид, че нали, ако те предлагат нали, същото цялостно обслужване, нали, цялостно хомогенно да се направи цялата платформа от хостинга до дъра, те със сигурност не са с обемите, с които ние сме успяли да го постигнем, защото тук знаеш, че България има една, нали, дето се вика колко човека сте фирмата и нали, вие сте там, аз баща ми и братовчера и да работим. Да, и в ъгъла е нали, една жена шии парашути без да се задават въпроси за поса. И но мисълта ми е, че реално хората, които избират да работят с нас, избират нас и да работят с нас. И съответно, нали, ако изберат другите, това е до голяма степен личното. Както и предполагам и с канала, нали, както кажеш, някаква аудитория няма да те харесва и те просто няма да ти гледат канала. Обаче е проблем, ако това съдържание, което те искат, реално го няма и ти си единствения доставчик. Да. Вероятността да достигне до тях тогава е много по-малка, защото заради целият този шум, който е в пространството, ако няма близко съдържание до твоето, което да препоръча и по някакъв начин то да достигне до потребителя, просто да попадне така от въздуха на нещо е много малко. Един от водещите въпроси, който мисля, че завинаги ще остане, но той има много, много нива, е за плагиатството в YouTube. Може да ни разкажеш какво е позволено, какво не е позволено и кое се третира като плагиатство, имайки преди, че си работи с толкова много канали. Се е случвало някакви гафове. Аз първо това щях да попитам, кое да разбираме под плагиатство. Дали взимането на концепция, на идея или взимането на кадри, взимане на музика и така нататък, понеже са... Има няколко, примерно има няколко единият конкретен проблем, с който ние сме се сблъсквали, е когато качваме някакво видео с музика, музиката е нали, с лиценз, обаче ти като го качваш това видео, ти не мога да приложиш лиценза. Да, т.е. след това постфактум в случая. Относно музиката в видеята, както и не само за нея, за всеки един асет, изграждащ едно видео, най-добрата практика е да имаме всичките права, които са ни необходими, за да може да го публикуваме и дистрибутираме там, където искаме. Когато става въпрос за музика, най-лесният вариант е използването на банки за музика. Които обаче банки, сега ще кажа два примера от живия живот относно музиката, за да илюстрираме по-добре ситуацията. Един монтажист работи с даден бранд, който пак е банка за музика. Смята, че няма проблем. Сложил е в монтажа на видеото 4-5 произведения, нали, които звучат прекрасно спрямо монтажа и всичко. Обаче, когато качваме видеото, получаваме същия този проблем с правата. Хубаво, свързваме се обратно с него, трябват ни лицензите. Той казва, добре, обаче сайта не ми дава лицензи. Нали, мога да си вържа канала, примерно, не знам дали да споменаваме коя е платформата дори тук, но примерно мога да си вържа канала, като си вържа канала, те го лайтлистват и спират, премахват страйковете. Окей, файн, обаче ти можеш да си вършиш един канал и обикновено хората си вързват своя, като работиш с 5-6 клиента, 10 клиента или повече, какво правим? Нали? И в един момент се получава така, че да речем в
трябваше да бъде върнато видеото, за да може да бъде пренаправено с нова музика, което означава нов монтаж и така нататък. Това е проблем едно. За това се използва, винаги се гледат, това го обяснявам и по курсовете, винаги се гледат какво ти дава платформата като права и като лиценз. За да може, когато се случи това нещо, то се случва, това е най-нормалното нещо, освен ако не си напишеш сам музиката, веднага да можеш да реагираш, да си свалиш, да си влезе в escrow и оттам нататък да си върват нормално нещата. Следващия момент, типично български случай, подкаст, гост ни е Васко Найденов. Васко Найденов се обажда и казва: искам едно мое произведение да върви за фон и коя си част. Ние казваме: добре, Васко, обаче ти си Васко Найденов. Нали, като го качим това нещо в нашия канал, това означава, че очакваме веднага да имаме проблем. Нали? А какъв проблем? Вика, няма проблем, нали? Да, аз ви го давам. Добре, обаче разпространител, други автори, музика, аранжименти, всякакви други такива профони, мюзик автори, нали, които следят за тези неща. И реално погледното се наложи да се занимаваме около 2 седмици, за да може да получим нужното позволение на всички нива, защото когато качим епизода, ние знаем какво ще стане. От някъде това видео ще бъде флагнато и ние трябва да докажем пред YouTube, че имаме право да го ползваме, въпреки че самият изпълнител на това произведение ни е гост в момента. Това няма никакво значение. Двете неща са... Да, това че е гост не означава, че има правата на музиката, нали? Точно така. Тук вече влизаме в момента на кой какви права има, на кого може да отдава и така нататък. Така че дали е музика, дали е изображение, дали е видео, дали е каквото и ще да е, винаги трябва да имаме всички необходими права да качим и разпространяваме това нещо. Иначе рискуваме страшно много и идва следващия етап, в който почват да изчезват канали и да гледаме постове от сорта на YouTube ма забраниха, тук има цензура и така нататък, което в повечето случаи няма нищо общо с реалността. Имаше, нали, смисъл, то не е едно, за където буквално се крадат цели видеа и някой коментира върху тях и това се води ново съдържание. Големи проблеми имаха и ще имат хора, които ползват кадри от предавания, филми и така нататък. Това е ако навънка, визирам щатите, има fair use, нали, право на свободно използване и то в частта като коментар, тук такова нещо в нашия закон няма. Имаш предвид на българска. Да. И съответно, ако вземеш част от българско предаване, излъчено някъде или на някой друг, и твърдиш, че е fair use, това вече е въпрос на преценка и кой как ще реагира и така нататък. Но ако, примерно, ти си взел от мен и аз съм решил, че това видео твоето ще бъде свалено, то ще бъде свалено. Тъй като в щатите има много канали, които буквално режат сцени от филми, музика и така нататък. Да, това беше едно от нещата, които предлагахме на хората, когато работих в тази Multi-Channel Network, нали, която ти казах в началото. Да. Ние му реждахме това да могат да ползват кадри от много големи продукции, много големи студия, както и звук, в смисъл музика, също от много големи лейбъли, да ползват свободно в съдържанието си. Понеже говорим и за по-големи канали, имаше интерес от много страни, те да могат да се ползват каквото си искат в общи линии. Тоест, тези, които са създали филма, да са окей с това, като популяризирани? Те са окей, понеже им се плаща. Да, това исках да разбера. Но да речем, тогава системата беше такава, че ние като такъв тип мрежа имаме някакви договорни отношения с различни филмови студия и предоставяме възможност на хората, които са наши членове като креатори, да ползват библиотека, която тя е предварително одобрена, синхронизирана, има си сайт, където си ги теглиш и така нататък, за да е ясно, че точно с тези части няма проблем. Но това всичко е предварително уредено и планирано. Как се случва, какво се случва, кой на кого, какво дължи и така нататък. Няма как да стане, просто сваляме нещо, режим и го качваме.
Тук навън обаче, тук ситуацията е различна от гледна точка на това, че законите, уреждащи точно тази част, са различни на различните територии. И когато разпространяваме съдържание, би трябвало да сме запознати с това къде го разпространяваме, как, на кого и какво точно и защо. Иначе ще има проблем. Добре, за тези, които винаги, примерно, редовно си качваш видеа и там винаги, в смисъл, нали, може би това в процеса се случва, но нали, ти качваш видеото, той го флагва и тогава ти иска някакъв лиценз. Реално нямаш как предварително то диалог да го проведеш. В системата, която е на YouTube, няма как. Те първо, в момента, в който качваш видеото, то минава там през техните фингърпринти и не знам какво, за да може да разбере има ли нещо или няма. Преди това няма как да стане. Да. Нали, ти може от тази гледна точка те решават един друг проблем, в който ти можеш да набиеш някакви лицензии, които нямат нищо общо с това, което си качил. Те така или иначе трябва да проверят файла. Да. И в момента, в който проверят файла, тогава могат да ти кажат, тук открихме това. Сега, следващия, тук е интересен въпрос но още малко хора в страната са стигнали до там, е това как да вкараме съдържанието си в Content ID, Digital Fingerprint, да може то да бъде идентифицирано по същия начин, както се разпознават другите такива ACT на други хора, как нашето съдържание да бъде в тази система, така че да може да се разпознава при използване от други. Да. Интересно е. Влизаме в пак, нали, може да говорим за това нещо страшно дълго време, то си е съвсем отделно нещо. Спомена, тъй като сме на тема музика, има ли рецепт или ритъм, който често използвате като златно правило за видеята? Не. Това в началото, което говорихме, е да си познаваш аудиторията. Това е изключително важно, което винаги го повтаряме в курсовете. Ти ако си знаеш аудиторията и на кой какво представяш, ти е ясно горе-долу как и да си подредиш самия монтаж или каквото правиш. Няма как да използваш едни и същи похвати за различни аудитории. То е просто несъвместимо, реално погледнато. А относно това какви похвати съществуват като цяло, те са страшно много и най-старите такива датират от Шумер. От там нататък развитието на епоси и повести и така не е претърпяло чак толкова голямо развитие. Или в курсовете говорим за 5-стъпкови, 7-стъпкови, hero journey и така нататък, които ги разглеждаме, хората трябва да имат някаква основно понятие от тях най-малкото. Иван говори за това много сериозно, понеже той се занимава с текстове, сценарии и ги преглежда той. И след това обаче, кой би използвал за конкретния случай, вече зависи от случая. В вашето съдържание правите ли те наречените хукове и така нататък или въобще не акцентирате върху това? В смисъл, при вас е дълго съдържанието, така или иначе? То няма значение, то винаги го има, реално погледнато. Без значение в коя част, каква продължителност и така нататък. Дори в един нормален разговор човек използва тези неща, за да може да привлече вниманието на отсрещния човек. Пак казвам, въпросът е според аудиторията, кое е правилното място и какъв е правилният хук. И това, което ще работи за един, няма да работи за друг. Нали, примерно, ако искам да ти кажа, ако случи ми се нещо днеска интересно и аз реша да ти се обадя и ти кажа, тук много яко нещо сега трябва да ти кажа, на теб ще го кажа по един начин, ако го разказвам на жена си, ще го кажа по друг начин, дали, за да може да е интересно на нея. Чисто практически, какви инструменти в момента използвате, които ви улесняват живота в цялата продукция и така нататък? Ние, както казах в началото, особено пък и покрай платформата, която работим в момента, сме в
бета-тестерите на много голям брой инструменти за изкуствен интелект. Работещи на тази база, искам да кажа. Съответно, може би почти всичко, което някой е чувал, което е за някакви генеративни инструменти, за дали ще е то за изображение, музика, видео, текст или каквото и да е, най-вероятно сме го тествали или работим с него. В различните ситуации различни инструменти постигат различни резултати. Например, преди известно време, когато трябваше да направим преди известно време, преди може би повече от година или година и нещо, за популярен изпълнител тук, те написаха и по тези сайтове, които са за изкуствен интелект, трябваше да направим видео, направено изцяло от изкуствен интелект, с кадри. Тогава все още цяло видео, направено изцяло от изкуствен интелект, без предварително да си заснел някакви кадри, да ги обработиш, след това да накараш изкуствен интелект да ги пририсува или нещо такова. Всичко от до направено от изкуствен интелект по това време, още тук нямаше. И тогава много добре се справи един инструмент, който да речем в момента не е адекватен на това, което правят другите инструменти. Така че от тази гледна точка, според мен хората не трябва да забравят, че инструментите са инструменти и нищо повече. Тоест, това е начин да изкараш една идея от главата ти в дигиталното пространство или в някои случаи и в истинското такова пред теб. Но кой ще ти свърши работа в конкретен случай, зависи от целта, която си поставил. Нали? Смисъл, не можеш да забиеш пирон с отверка или можеш, обаче не е много удобно. Така че със скоростта, с която се развиват в момента инструментите, по-скоро проблема е как да тестваме всички или някаква част от тях, за да видим кой в момента има някакво преимущество пред другия. Но те, пак казвам, толкова бързо се развиват, че дори в един момент единия да има някакво преимущество, другите го настигат. И трябва да се избягва фокусирането толкова много върху самите инструменти, защото се получава един проблем, който често наблюдаваме напоследък. Хората губят прекалено много време, щракайки, играйки си без резултати. Може да направиш всякакви работи, реално погледнато, но за какво сте? Има нещо такова. И ние единият софтуер, който използваме, в началото на годината се представяше много добре за това, което го ползвахме, обаче ние се развихме и сега вече не ми върши. И сега не ти е необходимо. Имахме един случай... Сега реално ползваме. Има няколко неща, които продължават да правим много добре и много бързо. И ние ползваме тия три функционалности. Това има предвид. Като си го знаеш, че той е добър там, ползваш си него да можеш да си ускориш процеса. И това е. Имахме един случай, едно запитване трябваше да направим много голяма верига магазини, имат си онлайн присъствие и така нататък. Продуктовите им изображения, които са, искаха да ги обърнат в видеа. Да. Нали? И по принцип до момента историята трябва да се наеме някой да се изпратят продукти някъде в огромни количества, си го представи това нещо. Някой трябва да ги заснеме, да се обработят, да се качат и така нататък. Сега тук не говорим за 2, 3, 10, 15, 50 продукта, говорим за хиляди продукти. И когато те хиляди продукти трябва да станат бързо, първото нещо, което ни хрумна, ще пробваме с някакъв изкуствен интелект, че той ще раздвижи нещо. Града. Реално погледнато не можахме да попаднем на такъв тогава, когато го правихме това нещо, в който да имаме консистентност на продукта. Тоест, ти имаш едно раздвижване, обаче да речем кафеварката вече не е същата марка, защото то му е махнало бранда, или пък кафемашината или диспенсъра за вода са ти разменени топлата и студената, такова, или пък да речем футболната топка ти е станала от една шарка в друга, някакви такива неща, които ако просто правиш нещо, да искаш да имаш просто някоя футболна топка, примерно, окей, не ти пука. Нали. Обаче, ако искаш да представиш видео на конкретен продукт, който да продава
и искаш да покажеш качествата на истинския продукт, просто да го сложиш в някаква среда, което да завъртиш нещо, тогава не ни свърши работа. Сега в момента, ако трябва да правим същото, знам, че има инструменти, в които мога да му кажа, мисли само фона. Нали, ще да свърши работа. Нали? Да. Различните инструменти във времето, както каза, се развиват и някои дори в тази година имахме единия такъв, който е едната библиотека за кадри. Всъщност се развиха AI страна, която сега отделно трябва да се заплаща, но не сме стигнали. Точно това се случва, че ти в един момент нямаш времето физически да тестваш абсолютно всичко, защото ти имаш някакво количество на работа и неща, които трябва да приоритизираш. Трябва да се случат, да. Така че е много сложно да се говори за инструменти, особено в тази ниша на инструменти с изкуствен интелект, защото сега, примерно, дори да споменем някой, в момента, в който излезе този епизод, той вече може да бъде надминат в пъти с нещо друго и ще получим обратния ефект. Нали? Примерно хората си казват, гледайте, за какво говорят, какъв е той? Нали? Има някои въпроси, които самички почнаха да се излизат и аз вода такава много тясна статистика във времето. Единият от тези въпроси всъщност е кой смяташ, че е най-големия проблем на бизнеса в България в момента? Кое е най-голямата спирачка за цялостното ни развитие? На такова макро ниво. В смисъл не за конкретен тип бизнес. Не, има неща, които примерно... Защото в момента мога да ти кажа коя е най-голямата спирачка за целия бизнес в България, само че отиваме на съвсем различен тип подкаст. Свързани с началото на следващата година. Не, това е събитие от днеска за утре. Има причина да сме последна икономика в Европа. Ако говорим на такъв голям мащаб, нали, смисъл за целия бизнес страната, кой е най-голямата пречка, трябва да говорим за такива неща. Ако го поставим в някаква по-малка рамка, нали, от сорта на каква е най-голямата пречка на бизнесите при създаването, да речем, на дигитално съдържание или трябва ли да го правят, или какво ги спира да го правят, или защо са засилили толкова, нали, някаква такава, да му дадем някаква рамка, иначе отиваме на друг тип разговор. Така ще го дефинирам. Значи, едно време имаше затворени бяха границите, след това нямаше достатъчно финансиране, след това имаше някакви други неща и във времето, че всички неща отпаднаха и ти ако се върнеш назад и се замислиш, в момента има цялото финансиране, всички ще дадат пари, деца вика, но ние продължаваме да имаме един или два еднорога като компании, въпреки целият тех сектор тук, и имаме сайтове, които изглеждат от 19 век, въпреки че сме една четвърт от века премина, и съответно има други обективни причини. Нали, аз имам отговор за себе си. Въпросът е, че нарочно почнах хората, които идват тук, да ги питам какво те наблюдават като основна спирачка на развитие. Ако говорим на тема такъв тип финансиране, там на мен би ми било по-интересно да чуя твоята гледна точка. Нали, от моята камбанария, това, което виждам, че хората ги притеснява и се учат в момента, е прекалено големия избор. Нали, тоест, не знаеш какъв е проблема на свободата при повечето хора, че не знам какво правят с нея. В един момент всичко това, което го каза, само отбеляза, че то вече не е релевантно. Нямаш такъв проблем в момента. Проблема е това, което говорихме преди малко. Кой инструмент ще ползваме, какво ще ползваме, как ще го ползваме, какво трябва да такова, кой трябва да викнем, какво трябва. По време на тези нашите онлайн обучения, които сме качили, това го повтаряме постоянно. Нали? Ако не знаеш защо правиш нещо и за кого го правиш, оттам нататък нищо няма ти е ясно. И това мисля, че е проблем, основен проблем на бизнеса, че това е поставено много назад в момента и се търсят тарикатлъци, които в дългосрочен план не работят. За кратко, говорихме пък за спайковете при видеята, които причиняват. Когато говорим за бизнес, виждам подобна ситуация такава, че да речем правиш нещо, дали ще е в една ниша или в друга,
Идеята ти е да направиш бърз подем в нещо, правиш го и след това не можеш да го повториш или да го повтаряш с друга глупост. Което, ако целиш това, окей. Но тогава няма развитие. Тоест, би ли го нарекал, че ти, ако мога да го обобщим, липсата на дългосрочна стратегия? Или как би го обобщил в такъв случай? Да, няма визия, няма стратегия. Да, защото ние, между прочим, в момента преминаваме през един много интересен период, който не знам дали повечето хора не се замислят, че компаниите, които са се родили след промените, тяхните собственици в момента са на своя, как се казва, праг на пенсиониране. И всъщност за първи път имаме наследственост, откакто имаш комунизъм и преди това, каквото е било между световните войни и ония другия. Това е много, много интересна тема, между другото. И всъщност се наблюдават няколко основни проблема. Първо, тези, които трябва да наследят бизнесите, голяма част от тях те не искат да се занимават въобще с това. Първи проблем. Преди това имаш още един. В времето, за което говориш, в един момент, когато говорим за по-голям мащаб, много хора са се озовавали в позицията на собственици на големи предприятия и бизнеси много бързо. Да. Те в течение на времето няма как да не са научили това. Но не е като, да речем, във времето от преди 44-та, да речем. Ама пак влизаме в съвсем различни такова, когато някой е развил нещо сам. Едно е да си развил нещо сам, да си стигнал до някъде, да строиш кораби, да търгуваш с други континенти и така нататък. И изведнъж това нещо да се пресече поради някакви причини. Но, опитвам се да не влизаме в този разговор. И в следващия момент да получиш 5 фабрики и 2 завода, които трябва да управляваш, и след 30-40 години да го управлява това синът или някой наследник. Да. Оттам нататък вече тези хора, следващото поколение, какво са видяли, какво са научили, как биха го продължили това нещо и така. Някои го правят добре, но ти сам отдеве каза, че добрите такива примери, не го казах точно по този начин, но в смисъл малко са тези хора. Това искам да кажа. Те от друга страна няма как и да са много, на базата на колко сме като в момента по някаква статистика. И там, между другото, точно това, което ти каза, отново до голяма степен липсва визия, защото този, който да прием, че визия, той при положение, че ти от утре имаш 5 завода, ти си. Това ти е визията. Мисълта ми е, че той идва от проблема от още по-назад. Имаме в България фирми, които са реално един човек държи целия ноу-хау. Той по никакъв начин не е предвидил, няма никаква документация. Той не може да напусне фирмата, не може да продаде. Той е цялата фирма. Да предаде нататък, да. Съответно, той никога не се е подготвил това да го прави. Той дете идва след него, дори да иска, той няма как да го поеме, защото той преди него не е подготвил почвата за това цялото нещо. Специфичната конкретика на дадения бизнес, да. Но, примерно, ако този тип хора са имали някакво обучение и са били в такава среда, това би им помогнало много. Да, въпросът е, че но ако до вчера си бил футболист и ония след известно време баща ти иска да ти остави или майка ти иска да ти остави семейния бизнес, който без значение колко е голям е работещ, и ти изведнъж от спорт искаш да преминеш в бизнес, ти ще имаш някакви идеи. Там. Връщам топката към скалирането и кога смяташ, че един канал трябва да се скалира, и оттам вече да ни разкажеш как това вие реално го правите в момента. Много е важно това да се случи наистина е много важно това да се случи в правилния момент. Тоест, в момента, в който ти имаш някаква определена цел и това и нещо ти пречи по постигането й, тогава е много ясно показан този момент. Но той, както може да работи в възходяща посока на експанзия,
така в някои случаи работи с обратен знак, на свиване. Тоест, когато говорим за скалиране на, да речем, на някакъв канал, първо, това, което трябва да ни е ясно, е да знаем за какво точно искаме да скалираме. Дали искаме да достигаме до повече хора, дали искаме повече съдържание, дали искаме по-голям екип с цел по-бързо производство, да речем някакво, дали искаме по-голяма площ на разпространение, по-голяма дълбочина на достигане и така нататък. Как бихме подходили към това нещо, зависи от... Пак се връща, може да звучи тъпо вече, на поставената цел и за това твърдим колко всъщност е важна тя. Нали, как да кажем, добре, сега ще направим по-голям канал. Що? Искаме да харчим повече или в смисъл каква е целта, ако не е да харчим повече? Ако искаме да достигнем до повече хора, ние може да достигнем до повече хора с един сравнително добър анализ, за да видим в момента какво правим, какво не достигаме, какви са ни шансовете да достигнем до повече хора. И оттам нататък вече то да ни даде някакви насоки от гледна точка на това, трябва ни различен подход в повествованието, да речем, и там как разказваме нещо, или трябва ни различен подход в снимането, трябва ни различен формат, трябва ни да си подобрим звука, трябва ни да си подобрим картината, трябва ни хора за повече съдържание или трябва ни инструменти за повече съдържание. Вече всичко това нещо е на базата на, би било добре да е на базата на някакъв анализ. Иначе стреляне във въздуха в тъмното. В общи линии ще правим нещо и... Аз не съм сигурен, че повечето хора могат да направят този анализ. Даже сега дори ние за нас, как могат да го дадем. Ето сега канала има там 5 епизода. Метриките върват нагоре. Това е единственото, което мога да анализирам. Специално, аз знам, че нарочно го подаваш по този начин, но обаче съм абсолютно сигурен, че ти можеш да си направиш един много добър анализ на база уменията ти към момента, за да разбереш какъв изобщо е басейна от хора, които можеш да достигнеш по принцип. Нали. Оттам нататък, коя част от тази аудитория искаш всъщност да достигнеш, защото да не са всички, макар че ако искаш пък и всички, нали, то това е окей. И по този начин ще разбереш, анализирайки това, дали този темп на растеж, който виждаш в момента, е адекватен и такъв, който те устройва. Тогава вече можеш да кажеш, не ми е окей, това искам по-бързо. Тогава вече въпросът е не как скалираме, какво да направим това да се случи по-бързо. Нали? Или пък на базата на това можеш да кажеш, те хора не гледат такъв формат. За какво ги правим тези подкасти по този начин? Сменяме по друг начин. Съответно ни трябва еди какво си. И отговорите си излизат. Те няма как да ги получиш на база сън, вълшебство, магическа пръчка или нещо такова. Макар че някои хора твърдят, че може. Резултати вследствие на такъв тип решения, успеваемост е много малка, да не кажа никаква, защото все пак може пък и да оцелиш. Не знам, аз повечето решения така ги взимам. Значи ти 100 човек, дето успява по този начин. Имам и тук един много удобен диван, като не мога да взема решение или не мога да изписвам. Да, защото се дава. Правим в момента един подкаст на подобна тематика. Те говорят за подобен, за астрология и така. Да. Там слушаме често такъв тип. Извинявай се. Точно в този момент ще такова. Там слушам... Чакай, сега ще го режеш. Правим чай, сега не мога да го почна. Правим и такъв подкаст, който е на подобен тип тематика за езотерика, астрология и така, с такъв тип гости. Там по същия начин получават от звездите информация хората. Нали, има и такава аудитория. Може да се насочиш на там, нали, как да направим бизнес развитие на база на къде е Меркурий днес. Кой дом е влезнал? Направете рекламата си в Google Ads на база Венера. Да, не. Защо да не? Ако се замислиш, между другото, ако събереш тези двете аудитории
Първо, имаш хора, които вярват в подобен тип неща, които не казвам, че са грешни. Нарочно не казвам, че са грешни. Които, между другото, ако ги изследваш, ще видиш, че имат възможност да присъстват и дават за обучение значителни суми пари. И в следващия момент ги събереш с тези, за какво да ги дават тези пари, нали, за реклама, да издава някоя книга или нещо такова. И като и кажеш сега трябва да пуснеш такъв тип дисплей на реклама, еди къде си, защото Венера утре ще има ветрове от изток, нали? Унази звезда ще сочи еди кой си полюс. Вероятността на такъв тип аудитория да продадеш нещо такова е голяма. В същото време, по този начин, ако отидеш на някоя сбирка от твоите и говориш на някой, предполагам, че няма да те погледнат много. При нас тук идва проблема, не е да му продадеш услугата. Въпросът е тя да му реално да му върши работа. Ще му върши ли работа? Искаш да пуснем реклама на база персиидите до година. Ако можеш да ви кажеш как. Нали? Затова, значи, когато се прави нещо такова, се мерят неща, които наистина имат значение да ги мериш и имат отношение към това, което искаш да постигнеш. Вече способността да извлечеш полезното за теб и да го анализираш добре, въпроси на не само на преценка, а на някакво обучение преди това, най-малкото, нали, как четеш някакви метрики. Така вероятността да постигнеш някакви резултати, освен че е по-голяма, така и това, ако не ги постигнеш, да разбереш защо не си ги постигнал, за да пробваш нещо друго след това, също е по-голямо. Използваш ли AI точно за тези метрики, за да ти смила информацията или... Ако говорим за прекалено големи масиви данни, и то не точно. Зависи. Тоест, зависи за коя част точно. Ако искам нещо да ми бъде сметнато от голям масив, не ми трябва нещо повече от Excel. Реално, трябва ти един калкулатор. Ако искаш, т.е. ако не можеш да разбереш какво означава това число, нали, или някоя графика, и тогава да дадеш изплюсата графика на някой инструмент и да ти каже какво означава тази графика. Нали? И то пак трябва да му дадеш някакъв контекст. Да. Така че в един момент не за всичко има смисъл. За тези, които тепърва, примерно, смятат или започват да правят своите канали, приемайки, че това, което вече си казал, имат представа за кое създават съдържанието, кое е най-добрият съвет, който би им дал? Ако започват в момента, най-добрият съвет бих им дал да си вземат нашето обучение. Това, между другото, е абсолютно сериозно. Там са над 16 часа видеообучение, точно тази тема. Нали? Какво да очакват, какво да имат предвид, какво трябва да гледат. Как да си построят изобщо цялата концепция за канала, без значение на каква тема е. И без значение на каква тема е, не е защото е прекалено общо, а защото това са 16 часа. Да. През 16 часа да говорим за различни ситуации, какво ще и на какво да обърнеш внимание. Оттам ще разберат много. Освен оттам могат да следят. В началото започнахме с това, че в времето, в което живеем, да кажеш няма информация е най-грешното нещо, което мога да направиш. По-скоро проблема би трябвало да ти е филтъра. В смисъл, кое е правилно и кое не е правилно. Така че има страшно много места, откъдето могат да черпат информация хората. Едно нещо, ако трябва да запомнат и да правят и винаги да тръгват от него, е за кой го правим и с каква цел. За да знаят дали правят правилното нещо и постигат някаква цел. Или просто правят нещо. Имаме една традиция, която е да зададеш въпрос на следващия гост, който няма как да знаеш кой ще е. Да. И аз не знам. Така че помисли за въпрос, който би искал който те лично те вълнува или смяташ, че е нещо, което би ти било интересно да виж как трябва да помисля отговоря. Малко. Така от въздуха. Без да знам кой е.
Петър Петров остави въпрос, който ще дойде сега при теб. Интересно. Добре. Въпросът е каква стратегия има относно дигиталното съдържание в частта на видеото за неговия си бизнес за следващата година? Какви цели си е поставил и постигнал ли е тези от миналата? Супер. Въпросът, който беше оставен за теб е: кое е по-важното за теб? Доверието или финансите? Това е многопластов такъв въпрос и отговор му зависи от етапа, в който се намира човек в момента. На този етап за мен е по-важно доверие. Ако трябва да се обоснова защо, защото от една страна явно финансовата част ми е достатъчно окей, от друга страна защото без доверие трудно се гради всичко останало. А пък изграждането на доверие също е много интересен процес. Как се стига до него? Благодаря ти за отговора и за това, че беше мой гост. И аз благодаря за поканата. До нови срещи! До нови срещи!